пак сме тук. Вижте го, не! Стига, стига. Сега ще вижте, Добчо. Добчо, ма бутна. Аре, бе. Дай ма тази! Дай ма... Пак заради Добчо. Ще му се върнеш, Ще правя. Вой, чакай! Да взема на кирка, за да... Дани, ти къде отиваш, бе? Пробвам се да направя някакъв път, защото виждам, че да е нещо направя. Чакай! Аз се пробвам да направя нещо, няма просто кирка. Идвам с кирка. Тя пак много малко. Их бах ти кирката, бачи. Пробвам се да направя нещо като това. Нямам такова, бе! Идвам нагоре. Ко прави, бе? Падна го, мана, падна. Как ли падна? Идвам до ръбчанка. Аз се пробвам да дойда нагоре. Драго ми е да се срещнем. Драго ми е да се срещнем. Да, почти стигнах до теб, да бъди благодарен. Абе, имам аз кирка, Аз но с стоя на кирка. някъде вече. Ами, Вики, аз почти... Не, бе, Дака, стой на едно място. Аз се качвам нагоре. Който удари, бе? Не, Аз бе. паднах. Стига си падал и ти. Чакай! Къде са тези двамата, бе? Аз не можах да взема торчове. Коледа е пак при Аз нас. изобщо не съм гладен. Абе, вие двамата ли сте, бе? Не. Добре, идвам при теб. Чакай, бъгнах. Абе, бах ти кола. Колко нагоре? Къде си? Аз ли? Гледай го колко е бързо с кирката, бе. Аз ли? Падам при теб, не, Виктор. Аре, бе, пази се, сега не мога да чупя. Отиди в един ъгъл. Готово, ай сега вече. Дай, ма. Паднахме! Дай, ма, ти ма. Дай, че ко се направи? Дай, ма. Даката е направил цяла нова мина. Къде Дака, ти къде си, бе? Къде даката? Къде учи даката? Къде? Ето го. Нагоре пък, бе. То знам, че вие сте безнадежни. Дака, пускай торчове, бе. Аз нямам торчове. Чакай, И къде са другите айтеми? Аз имам тук, давам ви всичко, което май взе. То тук колко айт... Това е на Добчо. Ето ти ни гащи. Чорапи. Пускай ми, имам цяло... Значи плетени чорапи от баба ми. И пак ги взех. Ето ви. Чакай, бе, плетени чорапи от баба. Тук пускам работите. Това са на Добчо. Чакай, бе. Виктор ти обра бронята. Аре, бе, стига, опирайте. Давам ти го, бе. Пускай, Чакай, имам и Виктора. гащи и каска. Това е твоето. Аз взех дайманта. Това мен не ме интересува. Някой с лък. Мой лък. Аз нямах кой знае какво. Аре, бе, пак ги взех. Вземи си ги. Не ми трябва Аз каска. имах меч. Къде Айрон паднаха? меч, нали? Да. Аре, бе, лъка ми. Къде е лъка ми? Дани, За теб. Дани, да имаш дайте ми някакъв лъка. чест. Аре, бе, някой ми взе лъка. Не, че... Гледах, че го. Такъв, не честа такова. Нямам лък, бе. Той е в мен. Абе, за какво ми се... Ти ми вземи меч. Взех ти го. Дани, да имаш такова... Аре, пази се да ти дам таковата, бе. Значи таковата. Не честа, бе. Какво ще да те питам, бе? Той Виктор е взел половината. Дай, чакай, бе. Какво имаш? Каква е тази карта, например? Дай ми той, искам... Дай ми айрон и ми дай... Той е айрон, не е мой. Ама той не е кой ги вземе, откъде да знам на кои са. Не. Това е такова. Такъв айрон ли имаш? Да, нямаше друг. Оле, колко торчове имаш, бе? Нали имаше 5, бе, сега нямаш нищо. Кой е Някой да има остатъчно? кирка. Аз имах кирка. Аз. Гледах, Аз имах... Абе, дай ми лъка. Кой ми взе лъка? Аз. Дай ми го. Искам аз да го имам. ето. Аре, бе, дай ми Дайте го. ми кирка. Гледах, че... Дай
дай ми лъка, Доби. Дарах на някой кирка. На мене. Доби, дай ми Това е лъка. кирката на Добчо, дай му я. Доби, дай ми лъка. Хайде да спираме вече. Доби, дай ми лъка. Доби, дай ми лъка. За какво ти после ще го дам? Не, ша. После. Ша. После. Иначе ще те убия. Аре, бе, Доби. После. Еми, значи аз ще си направя даймонд неща. Добре, начи го. Чакай. Никито са навън. Начи. Добре, Дай ми поне даймонд. Дали Димо са навън? Дай ми даймонд. Да. Той като Абе, що? Абе, Димо не го ли поканиш? Дай ми Чакай. Дай ми даймонд. чакай. Вики, Димо не го ли извиках? Чакай. Чакай, не бе. Аре, моля се, дай ми даймонд. Чакай. Аз не. Чакай, какво ще да ти дам? Това е твое. А сега как се Даймонд качи? ще ви казах. Това е даймонта на Виктор, човек. Да, моя е. Дай ми поне два. Що ви са? Абе, трябват ни 5. За какво? Ами за enchanting table. Да. Ми Сега аз ще бъда спасител. Дайте ми пръчки. Сега ще бъда спасител. Дайте ми пръчки и ще видите какво ще стане. Чакай, бе. Аре, бе, Пръчки. качвайте с мене. Не, няма го съм така. Дайте ми пръчки. Кой има пръчки? Значи 55. Супер. Дарах всички. Значи 55. Взех ли ги? Да. Сега. За какво ти са? Сложи на крафтинг тейбъл. Печка Защо да само направим. 7 стъпчки, бе? Друг има ли? Печка да направим, бе. Чакай, печка да направим. Абе, тук ще ми бъй къща. Ви нормално. Не, бе. Абе, тук да изпечем таковата. Така, слагай. Пуснах си. Тъпчи. Взе хляб. Дака, ти имаш ли пръчки? Не, аз дарах 64 на Виктор. На мене ми трябват Някой да има още пръчки. На мене ми трябват 3 айрон. Има цял стак. Аз направих 5. Викторе, стига, взимай айрон. Абе, трябват ми само 3. Аз ще взема само тоя. Защо? Много странно, бучетата ни не са изхъпя. Аре, дай, вече са ваши. Кое? Аре, бе, пазете са. То направихме 2 печки. Ви 2 печки, бе. Сега ще направите броня на мен, или колкото може. Чакай. Виктор да ти направи нещо. Абе, аз ще правя кофа, бе. За какво взимаш кофе? За такова ли, бе? Бе, за какво слагате 2 печки, бе? Ти как да направя? Аз направих. Не, аз поне не искам. Нахухани в стаята. Хора, нахухани в стаята. Някой кол? Айде излезем отгоре и да свършва клипа вече. Чакайте. О, Крафтинг хайде. тейбъл. Тъмно малко стълби се получат. Да. Аз имам, Ми гледай, имам само 27. аз имам 21. Вики, аз имам 21. При нагоре пътечка. Еми, Че аз падна. ще удара даката. Той на колко са Той цар? пък къде отиде, бе? Бе, удари го. Ударя да съм мръдне. Удари го. Ами как от тази печка? Чай да счупя. Не, чакай. Той има вътре. Той вътре е айрона. Копай от ей сам. Копай от на ей сам. Сега ще виж откъде да почнеш. Насам. Нагоре прей. Оф. Аре бе, качва се. Кой аз ли? Не, Колко си да ги донесеш? Не да ни капнеш там долу. дака ни правим стълби нагоре. Да, и аз вече се изкачих. Хайде да свършва вече. Чакайте ме. Аз бях. Ти се изкачва и да... Виж, долу Ама сме. вие къде сте? Виж, долу сме. Оф, чакай. Аз не ви Идвам. виждам. Къде сте? Виж, ма, чакай, виж, ма. Аз Виж, нагоре ти падна някъде долу, бе. Ти падна. Виж, тук ела. Тук ела. виждам. Айде да свършваме. Чакай. И
И... Сега заради глуповата глупост на Виктор тук да слизаме надолу. И хора, мисля това да бъде за клипа. И чао!